Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Impulse BG и в момента съм на Minecraft. Моята кандидатура за Wintercraft. Да, и преди да започна това видео, искам да ви кажа, нали, трябва да ме приемат. Искам да играя много в такъв сервер Private. Да. И започваме към самия, нали, клип. Това е моят уред на Survival, оцелявам в него около, не знам, вече 3-4, може би 5. Да. Тук имам ферма за картофи, мисля, това е село, в което аз реших да си построя къща. И сега ще ви покажа моята къща и моето развитие. Значи, това беше първоначално къщата ми, значи тази тук, нали? Тази тук и имаше една малка постройка, като тази там къща. Да, и аз ще да ги съединям, като нека започнем от това, какво съм правил. Да, значи тук ми беше ми са кравите, фермата за крави. В момента нямам уит, но ми трябва. Да, това ми е фермата за крави. Сега ще ви покажа самия хом, как го представлява. Тук му нападаха нарочно до сярните или вирадерици. Ето изгоре видите, влизат и много ми карам. Като влизате ме дразнат. Така. Да, общо взето често нямам нищо. Просто така като декоративни. Това е вече моя, как да кажа, тунел или коридор. Да, това е това нещо като, не знам, тераска. Общо взето е това е, нали, тук градината ми, само че. Кой е? Картофи. Потейто. Така, окей. Това ми тук градината, нали, с водата, извинявам се, с самощето. Нали, продължаваме на тук и тук е моята ферма за жито, което съм ще се направя, мисъл по идея на следващите, да тук се получи нещо. Добре, не го разбирате погрешно. Много обичам да имам моркови. Значи това ми е честа с всичките уит, също си взема 10 уит. Тези картофи взема да ги изпека само на този. Значи намерих много кол и вече понеже в новата фризера точка 7, нали, кола може да се превръща в блок от такъв кол и реших вместо, нали, да кол навсекъде из часовете да го направя 3 по 6, 4 в кола, но ще напълно достатъчно, защото един праци сметка един блок от кол се състои от 9, а един кол пече 8, така че пресметка колко пече, да, добър съм в математика. Така, минаваме нататък към другата честове. Тук, както забелязвате част на клипа, тук е коридора, направен, изграден от клей, от торчове, от честове, от глъспен. Реших да не правя втори етаж, да направя, нали, като земен етаж, защото така много повече ме кеф, защото като гледам всички минават тук и седем всички минават. Да, тук това ми клея, ти още не съм ги спекал, но в последствие мога да изпека, защото не набирам боя. Намерил съм бяла боя, жълта и зелената от кактус. Тия гъби, не знам, защото са тук, майче са стак, да стак съм. Така. 3 кофи за градинките. Още гъби имам. Тия гъби ще се пръкнали. Добре, тук си държа дървото за всички честове и тук вече, значи това е стоунбрик. Вече тук ми е стоунбрик. Кайлстоуна. Да. Сега, друго няма какво да показвам.
Да, освен в Недера, или не, то в Недера аз не съм се развивал много, не, там просто съм изтегал малко. Намерих един замък. И след малко мога да точно някъде тук, мога да точно сега, нали? Да. Друго, какво да ви покажа. Т.е. няма друго. Аз просто оцелявам. Така, тук рудите или... Да, ето имам айрон. Тук само не показах честовете. Но да, само тези пояса ми често. Тук имам айрон, доста айрон намерих, просто не знам. Това съм фул айрон. Намерих в един дънжън Enchantment Book Mutant 3, две ябълки вече докато. Да, и общо взето това беше моята кандидатура, да ме приемете, се надявам. Да, и това беше от мен. Чао!